смисъл. Ако закъса, това е щастта. Имаме участник, познал верният отговор. И дами и господа, не си купувайте V6, моля ви, купете си патрул. В момента души се чули къде да умре. Сега да направим картинки. Жалко за халогена. 150 лева. Да, 150 лева. 150 отгарва на дуален вид там. Утре ще не ги понася на тези взимат от нас. Аз 104 и по-си ги. Те ли? Да. 30 и някакъв лева. Дай! Така бе, машино! Така те искаме! Ема той има хубави гуми. Има ще ти направя, ще те направя.